Окей. Направи силно впечатление, с много красиви борби, с много проявена воля на всички срещи, бих казал, но пак казвам, тези, които в предобедния сеанс победиха и отидаха до финалите, за мен поне като създател от годините, който съм така запомнил и разбрал, че победите до финала са само едната част от състезанието. Втората част, истинска, това са вече финалите. А това е, би казал, истинското състезание. Истинският огън, в който гориш. Онова, което ти можеш да направиш. Ето, че тук много сериозна ситуация се получи в схватката. Нашия състезател поведи, и то за много кратко време, с 7 точки, а общия резултат е 7 на 4. Искам да отбележа, че в днешния следобеден сеанс ние ще имаме възможност да наблюдаваме двама финалисти от България. Следващата, това е Иван Цонов, небезизвестен наш състезател, който има много добро представени в миналото като активен състезател, преди да откаже но от най-висок ранг, има и много добри медали, европейски шампиони и втори на Олимпийските игри в Сеул. До сега поне Иван Цонов, така с гордост споделям неговите успехи в миналото, а днес те ме зарадваха до такава степен, че ми се струва, че е този, който е бил вчера, днес е вчера, това, което е бил вчера. Някои от схватките си що годе съвпадна, борбите му съвпаднаха с това, което и аз съм се поставил за цел. В една от срещите завърши с 10 на 0, в една среща победи с 8 на 0. Просто това, което той е научил, това, което е изградил и се е утвърдил, е останало в него. И така, да продължим на типих Б. Това е, наричаме го централния типих, средния типих. И много успорвано продължава схватката. Резултата все още е 7 на 4. Ще се зарадвам изключително много, дори и така да завърши, но предполагам не, защото поне в този момент губещият американски състезател търси по всякакъв начин минималната възможност да атакува и да печели точки, докато нашия създател все пак се пази, но в същото време в никакъв случай не може да се каже, че проявява пасивност в хода на срещата. Да, от ново сега са в центъра на типика, арбитърът дава сигнал за борбата и те отново започват. Всеки прави захват там, където
има поне малката възможност да направи изпълнение на техническо действие, а в същото време и готовност да се предпази, да не го, да няма контратака. Така, резултата е 7 на 4, край. Свирков сигнал, край на срещата и нашият състезател Ремзи Усман е световен шампион в категория 62 кг. Поздравяваме го, радват всички в залата, а той зарадва и цяла България. Ще продължим с схватки от категория 70 кг, дивизия С на трите тепиха. На тепих С за Иран Али Реза Джафаранджи, за Италия Антонио Куама. На тепих Б, финална схватка за Турция Тавик Назиб Баручо, за Монголия Мраджой Харинджата. И на тепих А за Австрия Моисе Ага, за Турция Махмут Емир. Категорията е 70 кг на трите тепиха и висията е цел. Силата пиде и така, след броени, би казал, секунди, ще започнат схватките в категория 70 кг на трите тепиха. Така е организирано състезанието, че зрителите имат възможност да едно и също време да имат възможност борбата за бронзовите медали на двата типика, а в същото време и финалната схватка за златното отличие. И така, и така. Много три типи. Три кавра в месте, так? Силата пия Моксен Ака от Риш. Махмуд Емир Турки с 80 кило. И така, на тепих Б борбата за златото ще започне с, ще бъде между турския състезател и Монголия, представител на Монголия. До този момент и двамата, поне онези срещи, които успях така да наблюдавам от тях, се бореха като, пак да кажа, времето, когато в тези категории сме виждали прекрасни схватки. Ето, атакува турският състезател, но в неговата атака изглежда е имало само един ход и той не можа да се запази. Не можа да спечели точка. Контратакува монголския състезател и взема и води вече с две точки. Много пъти съм казвал, всяка атака трябва да бъде съпътствана с два минимум хода. Единият ход е като атакуваш да постигнеш резултата, а другия е да се предпазиш най-малкото от неговата контратенция. Някъде ще се позволя да сравня атаката на хода, че би могла да бъде като шахмата и три хода да има. Освен, че да атакуваш, да вземеш точка, е единия ход, другия е да контрираш и в същото време ход готовност за комбинация. Така направи се опит и турският състезател се опита да вземе точка, но беше прекъсната схватката и отново и се даде ход да продължат. Да, резултатът е 2-0 за монголския представител. Да видим по-нататък как ще е. От една страна желанието и амбицията на двамата състезатели се вижда голямо е, но за сега не се увенчава с много технически действия. В крайна сметка това е финал и до този момент силите се изчерпват. Обратно на някои състезатели, колкото отиват по към финала, бих казал случая сега за златото, някои се чувстват много по-добре от някои от срещите си, които са предхождали финалните схватки. Така, опит на монголския състезател, но се остава резултата
този, който за момента е, ето че успява да вземе и монголският представител и резултата стана 4 на 4 точки. Почивка и за двамата състезатели, така както е по правилник. В този момент състезателите съответно ще трябва да си поотдъхнат и отново да се направят, макар и за кратко време, онази тактика, която в рамките на 2 минути да я предложат, да използват най-добрата възможност или най-добрите възможности, които им бъдат предоставени и накрая да бъдат удовлетворени с резултат и успех. Ето, арбитъра натипиха, дава сигнал и схватката започва. Чувства се известна острота, острона и на двамата. Аз в дадени моменти допускам така грешка, че действието, което така статично се провежда от едната страна, се спомням в миналото и виждам отстрани кое как е възможно, разбира се, безпристрастно на този, на единия или на другия и за двамата, когато направя такъв захват, но това е тяхното право, кой как ще го направи и дали ще може да го направи. И така, пак вдигнати в стойка, опита за хватка не се получи и състезателите са много внимателни един срещу друг. Не тръгват на някакъв риск, въпреки че губещия би могло да направи такъв опит, както и сега от страна на турския състезател. Има влизане захващане на левия крак, но безуспешно. Безуспешно. И борбата продължава в стойка. Времето остава, бих казал, малко. Колкото по-малко е за монголския състезател, по-добре, защото той в случая води с 4 на 0. Турският състезател прави лъжливи движения, опит, с което да заблуди противника и да му се предостави възможност да проведе техническо действие, да изпълни хватка, но за сега няма, не се отдава такава възможност. Отново в стойка, остават 30 секунди до края на схватката. Чувства се и известна умора в двамата, но естествено турският състезател повече му се иска на този да провежда техническо действие от монголския, но времето е към своя край. И едва ли с този темп на борба и с това плавно движение, което иска да направи нещо, ето че схватката приключи, остава. Не можем да проброим една секунда до края на срещата. Победител и носител на златен медал в случая става монголският състезател. Радва се, сега обаче има сили да подскочи, да направи движения такива, които по време на схватката бяха изключително трудни. Това е логично. Предпазва се. Бих казал, бои се да ни направи неразумен риск. Поздравяваме го, шампиона на Монголия. За Армения, Левона София, за Иран, Кемери и на Тепих С. Схватките продължават. На трита Тепиха. За Гърция, Карабанов. Отново имаме по една двойка. В категория 78 кг ще се даде едновременно на старта на всички двойки. Няма ги още състезателите на Тепиха, представителите на Армения и Иран, които ще играят за златото. Естествено, не бързат да излязат, но
но арбитъра на Типиха ги преканва и виждаме с бързи крачки и двамата съперници. Единият повдигна ръка да поздрави своите привърженици и поддръжници. Другия се опитва да направи някои движения, което му се струва, че ще му донесе сполука в схватката. Това е логично, но ми се струва, че ще бъде една много интересна схватка от това, което имах възможност в предходните срещи до преди финала да видя от тяхна страна. Старт и за трите двойки на Типиха. Остро започва схватката за златния медал. Логично е, логично е. И двамата. Единият от състезателите и по-скоро иранският състезател стъпи извън очертанията и това му отне или в него е пасив и от неговия пасив е дадена една точка на неговия съперник. Да, да, ето че сега иранският създател получи две точки. Две точки. Много успешно свали своя противник. И едновременно с това използва ситуацията по най-бързия начин да принесе противника. Резултата стана 4-1. Хубаво е тогава, когато състезателя има, така да се каже, своя хватка, която от стойка може да му донесе резултат. По-нататък акцията да не спира, тъй като в момента на свалянето има възможност, както ето сега, отново две точки, отново носени през мост и резултата става 8, вече още две, още едно носи. 8-1 точки. Това е в своята спортна активна дейност, когато човек изучава, е хубаво тогава непосредствено след всяка хватка да има, да се създава, да използва онази позиция, онова състояние на неговия съперник да продължи с друго ново техническо действие от партера. Ето, независимо, че води с 8-1 точки, иранският състезател прави ново влизане в краката, нови две точки, пренасени през мост и ето, че победа, резултата стана 10-1 точки. Арбитърът на Типиха прекъсва схватката, обявява иранския създател за победител. Съответно става световен шампион и световната титла, златния медал е за него. Схватките за бронзовите отличия на другите два Типиха, Типиха и Типих Це продължават. Почивката, времето на Типих Це свърши. Схватката продължава. Италианският състезател води с 6-0 срещу финландския борец. Резултата е, добър за отличието, бронзовото, което се отличи, стига през втората част да не се получи някой обрат в схватката. И тук на Типиха срещата продължава с доста голяма острота, бих казал, динамика. Резултата е, разликата в резултата е минимален, 3-2 точки, което означава, че състезателя от Турция трябва много да внимава срещу своя съперник, който има две точки. Американският състезател води с две точки. И така срещата на Типих
се завърши и италианският борец завършва с 10 на 0 и е победител и ще се окичи с бронзове медал. Натипиха, продължава да атакува така по-успешно и да добави в актива си още 3 точки, което прави разликата по-голяма. В момента е 5 на 2. Времето остава малко, много малко бих казал. За момента е получил нещо като, не знам дали контузия и поне така усеща някаква болка състезателя от Турция, след което схватката ще продължи и с това категория 70 кг привърши, приключи и ще следва по всяка вероятност награждаване или точно не знам какво ще обявят. Да, като свърши. Какво ще обявят отговарящите за хода на състезанието? Така, остава много време. Малко за края на схватката на 78 кг-овите на Типиха. Продължават. Резултатът е 5 на 2. Ето, че и двамата се активираха. Да, дори малко така по-некоректни са техните движения. Сами един друг разбира, че е така и всеки търси своето оправдание с поведението, така да се каже, и жестовете пред арбитъра, който им направи бележка за по-голяма коректност в схватката. Ето, че резултата, тази негова активност на турския състезател се овенча с успех. Нови две точки и резултата стана 7 на 2. След тази схватка, след края на схватката, предстои награждаването, ще имаме възможност. Ето каква изненада се получи. Американският състезател проведе прекрасно, прекрасно техническо изпълнение, което доведе до обрат не само срещата, а до победа. Победа с туш. Такова е поведението на Типиха на американския създател. Сякаш той не може да се повярва, че в тези последни 30 секунди направи това, което може би до този момент не му се е струвало, че може да го направи. Ето, вдигат го за победител и той ще се увенчае с бронзовия медал. Повдига ръце за поздрав, коректно поздравява треньорите, треньор на съперника, поздравление от неговия треньор. Това е голямата радост от победата. Сега предстои награждаване на категория 62 кг. Добърза. Ремзи Осман, световен шампион в категория 62 кг за награждаване. На второ място и сребърен медал за Марк Тадълман, Съединени американски щати. Second place и silver medal, Марк Тадълман, United States of America. Първо място и златен медал за Ремзи Осман, България. Mr. Angel Angel, President of the Organizing Committee, is awarding a special award the Bulgarian champion. На първо място с златен медал на Ямбурджи от Монголия. First place and golden medal на Ямбурджи, Монголия. Шампион в категорията, champion in this category. Ladies and gentlemen, the national anthem of Mongolia.